Руменчо, кой ходи? Ляда. Гиги, леко зъбите. Ги. Браво, чук. Браво. Мръвка. Гадки мръвка. Айде, тата, обратно си тук много слънце. Айде. Ела насам, Руми. Зад. Давай, не. Как играе Руменчо, а? Как играеш? Как играеш, ти? Руми, айде да играеме. Тенграка. Какво виде? Чакай. Ами има телефони сега. Чакай, тате. Чакай, мама, да ги вземе. Всичко ли обърна, мам? Чакай, бе, тате. Ей, кака, Руми? Къде го откара, бе, мило? Руми, усмивка. Айде, цок. Покажи на камерата как пиеш млеко. Браво на Руми. Ей. Целото на екс. Един път. По-хубава. На кака по-хубава количката. Има и буквички, а? Ку-ку. Там има едно въженце. Патето, как прави патето? Как прави патето? Руменчо. Той иска да ходи. Как прави тате патето? Как различно звъще. Как прави тате патето? Това по-мъжко, това по-женско. Така прави. А кончето как прави тате конче? Как прави конче? А колко голям ще порасне, Румен? Колко голям? Тате? Колко голям, тате? Колко? А къде е луната? Къде е луната? Тая луничка. На небето? Колко голям тате ти ще порасне? Колко голям ще порасне, Руменчо? Колко голям ще порасне? Сега иска нещо друго. Я малко да те поноса, Иначе Милана